Здравейте в нашия канал Тайните Атани. В този канал ние ще крием, а вие ще търсите. И ето първото място, където ще скрием първото съкровище е това дърво. Първият жокер е, че има 4 пейки и се намира до падналото дърво. Време е световата награда. Жокерът е, че когато седнете на пейка, до която има 2 борчета, се виждат тези 2 лястовички, бялата и черната. Има томбола и как да участваш в нея. Изпрати ни на имейл клип как откриваш нашите съкровища, как ги отваряш и имаш шанса да спечелиш големи награди. Томболата ще се изтегли, когато станат 50 човека, които са открили нашите съкровища. Чао и до нови срещи!